11.11.2025, порталът на новото аз. Утре се отваря един от най-мощните енергийни портали на годината, в който завесата между световете изтънява и Вселената ни кани да преминем към ново ниво на осъзнаване. Числото 11 си императорско число, символ на интуицията, духовното пробуждане и връзката с висшето аз. Когато вибрацията му се удвои, както в 11.11, пред нас се отваря врата между старото и новото, между човешкото и божественото в нас. Годината 2025 носи енергията на числото 9 завършване, освобождаване и изчистване. Така порталът 11.11 тази година съчетава две послания. Да се събудим за новото, като освободим миналото. Лесни практики за освобождаване с морска сол. Вземи шепа сол, да е морска. Постави я в дланта си и се отпусни за миг. Солта е жива субстанция, древен пазител на чистотата. Тя поема всичко тежко – болка, страх, вина, чужди енергии. Затвори очи и нагласи солта със своята мисъл. Кажи и, наумили на глас, всичко, от което си готов да се освободиш. Негативни мисли, стари връзки, енергийни тежести, страхове, които вече не са твои. Усети как тя поема това от теб. След това излез навън и изхвърли солта. Не мисли къде ще падне, тя ще знае пътя си. Докато я пускаш, произнеси: освобождавам миналото. Пречиствам се и започвам на чисто. Наблюдавай как с нея се разтваря всичко, което вече не ти принадлежи. Ритуал за отваряне на портала 11 порталът на новото аз. Запали бяла свещ, символ на чистота, яснота и светлина. Седни спокойно, поеми няколко дълбоки вдишвания и кажи: аз отварям портала 11 в сърцето си. Избирам новата реалност с любов, яснота и благодарност. На лист напиши 3 изречения, започващи с аз избирам. Например, аз избирам любов, която ме лекува и издига. Аз избирам пътя на светлина, лекота и изобилие. Аз избирам да бъда в съзвучие с ритъма на Вселената. Постави длан върху сърцето си и изречи: благодаря, защото вече е така. Остави свещта да гори. 11 минути, числото 11, ще активира и запечата твоето намерение. В този ден Вселената слуша внимателно. Не молитварай, не чакай, излъчвай. Не се съмнявай, вярвай. 11 е енергийна врата, през която преминават онези, които са готови да излязат от старите си истории и да стъпят в силата си. Това е миг на пробуждане, на яснота и нов избор. Използвай тази енергия осъзнато. Избери любовта, избери свободата, избери себе си и не забравяй, всичко, което излъчиш на 11 ще се превърне в реалност през идните месеци. Порталът ще се затвори, но светлината, която разпалиш в сърцето си, ще остане. Успех!